Той ти трябва, аз ти дадех една. Коце, тая икона е от хаджийца, дето оня ден бях им качил от черквата Свети. Това е иконата от Свети Георги, изгорялата черква на хаджийца. Ето е до нас и овчарчето. Църквата Свети Архангел, село Люпин. Христос горе. Баба Данка. Баба Данка, Коцето Вълчев. Поддържа тук черквата. Моста черква. Главия орел. От килим. Той е тук от сам. Ето го къде е двуглавия орел. Ето тук къде е по средата беше. Това е орел. Тук. Аз съм го снимал и преди. Чакай. Няма, той е готов, ето го. Чакай да видя, аз ще го хвана. Давай го снимай. Аз съм го снимал, тя баба Данка преди. Двуглавия орел тук. Наш ще ми издаде без цвет. Вселенската патриаршия, ама то е много интересно. Тук има и дадено и цветето. Да. Като цветето на живота има няколко такива символа. Той е бацати Ангел Личков, мисля, че имаш и пак негово такова. Не, малко го беше в втората книга. То от камен трябва да го снимаш. Защото гледа. Точно така, прав си от саме. Прав си. Чак после руския герб го правят с двуглав орел. Да. А това е на Вселенската патриаршия, защото и в други черкви. Тук нема, в други църкви ги нема. Цариград, патриаршията в Истанбул е такова. Без светка, се излезе добре, бе. Да, снимай го тук. Двуглавия орел. Това е на Вселенската патриаршия символа и после руснаците го слагат знамето, защото отвънка имаше някой вика дали не са го прикопирали от руското знаме. Това е на Вселенска. Това е правено 59-та нашата черква, руския герб е след 20-та там, май след революцията ли им беше, не знам кога го правят. Не, той тогава става Сърпичук, руския герб мисля, че по времето... А, да, той е царския, т.е. двете корони. 1880-та мисля, че. Нещо такова, беше и след 18-та вече, да, те слагат червеното знаме. Баба Дан. Данчо гледа сега отгоре и вика, добре са.